Ай така. Е, тук те записвам с тези слушалки, малко неправилно май ще е да е, ама... Чакай сега, искам да кажа, че... Обърках се. Да си завърша мисълта. Нашия спонсор, ще ви кажа, да почна историята с спонсора. Как го хванах аз този спонсор? Нали, българинът като е в Америка, трябва да се тежкари постоянно. А ти ако не се тежкариш в България, трябва да се тежкариш в Америка. И тежкарането не знам от къде идва, от тежкост ли идва, от лекост ли. Тази дума, който е измислил, ебала на този българин. Тежкар българин. И аз сега как подхождам, нали? Кафето в Америка е 2 долара, обаче аз нали съм тежкар, фърлям 4 долара. Давам 2 долара тип. И днеска бармана ма спира и ми вика, искаш ли да виждам, че тук те правиш видеота, някъде отиват те с видеота. Аз си казвам, да, имаме...